Здравейте отново, 8 часа и 11 минути е вече. Гледате Европа сутрин, сутрешния блок на телевизия Европа. Аз съм Диана Радева. Честит празник, дами и господа. Днес честваме 110 години от обявяването на независимостта на България. Ще си говорим за политика в следващите минути. Ред е на анализаторите в този ранен час. Професор Антонета Христова, политически психолог. Здравейте, добре дошли. Здравейте. И доцент Стойчо Стойчев, политолог. Здравейте, добре дошли и на вас. Честит празник първо. Честит празник. Интересно ми е да чуя вашата интерпретация, много накратко. Все пак говорим за независимостта на България в един свят, в който живеем, на глобални предизвикателства, на различни, на Европейския съюз сме членове, на НАТО сме членове. Можем ли да говорим за реална независимост и това, което прави Унгария в Европа тази седмица особено и всички пререкания у нас, как изглеждат в този контекст? Независимостта е така, както при човека. Хем си ти, човека, с неговата самостоятелно самоопределяне, хем също време е част от социума. И в никакъв случай, в нито един момент, неговото поведение не е в контекста на определена социална среда. Така че почти същото се отнася и за държавите, и за политическото поведение, и за политическото позициониране. Системата, държавността се е появила в един определен момент, защото е било необходимо групата да има своето представителство, да има своето самоуправление и да има своята система на съществуване, максимално удовлетворяваща членовете й. В един момент обаче тази група е в съседство с другите племена, както се казва, та до ден днешен. Доцент Стойчев, нашата игра каква трябва да е в един свят, в който трябва да защитим хем независимостта си, което явно се опитва да направят част от европейските ни депутати и тук представителите на властта. От друга страна пък трябва да сме солидарни към едни съюзи, в които сме членове и да спазваме техните правила. В социокултурен аспект българите не обичат много думата независимост и като цяло изобщо не я разбират. Ако искате дори на чисто така празнично ниво, освобождението на България, отбелязано с примирието между Руската империя и Османската империя, е много по-голям празник народен, отколкото Деня на независимостта. Защото независимостта на една държава е цивилизационно достижение на едни други цивилизации. По нашите географски ширини на Балканите по друг начин се разсъждава по тези въпроси. И ако искате дори в наши дни, в политическо ниво и на чисто битово ниво, хората се числят към, да кажем, русофили, американофили, германофили и всякакви други фили, но не и на българофили. Мислите ли, не се ли забелязва една тенденция все по-често да е модерно, да си патриот? То е модерно да си го лепиш като етикет. Обаче вътрешно, подсъзнателно, дори тези, които твърдят, че са патриоти, клонят или към Русия, или към Америка. Но никога и към нещо автентично българско, защото то някакси не е съществувало до сега в модерния български политически живот, че да се идентифицира някой с него. Тъй като заговорихме за Европа, тази седмица един от големите скандали, успяхме най-после да изберем новите министри, т.е. в Народното събрание да ги изберат, след като президента в крайна сметка подписа указ за освобождаването на Младен Маринов. Има ли потенциал позицията на България за Унгария и за Орбан да разклати кабинета и всъщност да внесе някакси нови искри между патриотите и ГЕРБ, професор Христова? Само да кажа с едно изречение, че на предишната теза, защото тя е диаметрално противоположна на моята, българина и всеки човек има патриотично чувство. Въпросът е какви други субластове има върху него и до каква степен в историята му се е налагало да се чувства зависим, контролиран или самоконтролираш се. Тъй като нашата история не го е доказала, че може да бъдем ние сме малки спрямо големите, затова и това повърхностно впечатление, че сме патриоти, но ние сме много големи патриоти вкъщи, когато си говориме, когато се чувстваме независими от системата и можем да си кажем това, което мислиме. Но това е само отговор, защото така имах вътрешна реакция на тезата. По отношение на втория ви въпрос. Който беше Орбан за Орбан. Орбан и патриотите и ГЕРБ. Не смятам, че ще има проблем. Смятам обаче, че на Борисов ще му бъде много трудно. Защо ще му бъде трудно? Защото обществените настроения, които съвпадат с типичната политическа ценност на партията, която представлява
представлява Борисов, а и патриотите, клони повече именно да се обвържаме и да сме обвързани с обществените настроения на всички бивши социалистически страни, настоящи източноевропейски страни, както и южноевропейските страни, които са много антимигрантски настроени, които имат сериозни проблеми с усещането за това, че са повече периферия на Европа и че Европейския съюз трябва да бъде в перспектива поправям по отношение на справедливостта на политиките си спрямо тях. На тази основа смятам, че Борисов от една страна естествено е да подкрепя, както и го доказа до този момент с позицията на евродепутатите, да подкрепя тези, които са в защита на Орбан, и в същото време, предвид статуквото в момента на Европарламента, предвид нашите добри отношения с Германия и с Меркел, предвид това, че той се позиционира доста диалогично към настоящата формация на Европарламента, там да бъде много по-тактичен по отношение на слово изразяване. Права ли е Корнелия Нинова, доцент Стойчев, като казва, че Борисов прави една политика навън и друга вкъщи? Двуличието е характерно за всички български политици, не само за левите, десните, ГЕРБ, БСП. Това, ако искате, стара, бих казал, дори византийска черта, когато се следва една фасада за пред хората, а пък между нас и ние правим нещо друго. По същия начин едно е да се държиш в българския публичен политически живот по един начин, друго е зад кулисите, едно по един начин се държиш навън в чужбина пред чужденците, друго си е за наша собствена употреба. Но ако искате дори да се върнем към спецификата на Орбан, понеже аз съм имал възможността да уча и да живея в Унгария около една година, трябва да кажа, че този феномен е много специфичен за унгарския контекст, който е много специален. Въобще, вие всички сте слушали, че в Европа има много уникални нации и народи. Унгарската нация и народ са едни от тези, които имат изключително, как да кажа, интересна история, съдба и динамично развитие през годините, за това да се правят паралели с Виктор Орбан и приложимостта на неговия модел, неговите идеи в България, бих казал, че е доста авантюристично, защото много трудно би могло да се осъществи. Ако искате дори идеята, че в момента Виктор Орбан се опитва да преодолее периферизацията на Унгария в рамките на Европейския съюз, е абсолютно погрешно. Унгария беше в центъра на евроинтеграционните процеси, беше много по-голям притегателен център за чуждестранни инвестиции и бизнеси допреди Орбан да дойде на власт, отколкото след това. Защо това така се случи е въпрос на съвсем друг анализ, но ако искате дори нещата, заради които Орбан се харесва в България, не са икономическите му успехи или успехите на социалната сфера, защото те такива не съществуват, а по-скоро острата му риторика срещу хората. Не само срещу мигрантите, ако заслушате риториката на Орбан, тя е срещу евреите, срещу циганите, срещу всички, които са не унгарци. И по принцип има едно голямо българско младсество, между другото, там, което също е под ударите на тази риторика. Защото Орбан по същество е, как да кажа, мрази всичко, което е извън неговите близки приятели. Това усещане за смяна на позициите и, както го нарича Нинова, една позиция за навън и една за вътре, според вас има ли потенциал да разклати властта? Ами не бих казал, защо да разклаща властта, след като естеството на властта в България да бъде дволична. Напротив, ако някой принципен политик се появи и започне да отстоява, аз бих казал, че един такъв политик е, например, бившият президент Росен Плевнелиев, който имаше много категорична ясна позиция, макар че тя да не беше много популярна и да не се споделяше от широк кръг от българските гласоподаватели. Той ходеше на всеки един форум, си защитаваше ясно позицията с достоинство. В крайна сметка, вижте публичния му рейтинг. И някой го наричаха ястреб. Какъв удар понесе. Сега не казвам дали позициите са му били правилни или не. Казвам, че той имаше куража и смелостта да отстоява позиция. Нещо, което много малко български политици си позволяват да правят. Като говорим за позиции, доста ярка беше позицията на президента и по принцип президента се явява изразител в публичното пространство на опозиционно говорене, неща, които в социалните мрежи са изключително популярни. Да кажем, кой излиза победител от този конфликт между Борисов и Румен Радев от друга страна, според вас? Ако говорим за победител, за мен няма победители в този диалог. Определено Румен Радев е човек, който има много планове в главата си по отношение на собствената си бъдеща реализация, така аз разчитам поведението му.
И в контекста на това, част от задачата му е да поддържа интереса към фигурата си като знак за морално-политическо поведение. А когато трябва да поддържаш интереса на медиите към себе си, това означава, че трябва да се движиш на ръба на конфликта с останалите политически играчи. Искате да кажете, както че виждате, той чака възможност за конфликт почти и я постоянно, използва, така ли? Постоянно че ставаше въпрос за една процедура, която не е била спазена. Почти постоянно използва ситуацията на конфликт. Това е и по отношение на управляващите. Както виждаме, това е и по отношение на възможността вече да се ограничава не винаги, но на приливи и отливи от партията, която го издигна именно от БСП. Тази линия е жизнено важна за неговия профил, за неговото съществуване като лидер, като видима фигура. Чудесно. А до сега говорехме, че Бойко Борисов не влиза в директен конфликт с mm-hmm. Румен Радев и от това печели. Сега mm-hmm. защо реши да влезе срещу Защото него? Влезе. Защото очевидно може би да му са му издържали нервите в един определен момент, но влизайки в този сблъсък, видяхме и на последните изследвания, които бяха показали, че от този сблъсък политиците са загубили. Губят и двамата. Доцент Стойчев. Защо сега точно се случва този сблъсък на генерали, за който като че ли всички говорехте и вие, вероятно, като анализатори, още когато Румен Радев пое властта? Този стил на политическо поведение беше зададен от самия Бойко Борисов още през 2001 година, когато се появи на публичната сцена като главен секретар. Той започна да говори неща, които си говорят хората вкъщи. И на това се дължи неговата голяма популярност. На народен език да казваш прости истини или в литературата общо дефинирано като популизъм. И всеки, който се опитваше да го бори на чисто политическа основа, чрез партии, чрез платформи, чрез някакви други идеи, се проваляше през годините. Затова всички негови опоненти, или просто казвам хората, които искат да го изместят във властта, възприеха неговия модел на поведение. И ако искате сега в момента, ако погледнете парламентарната конфигурация, всички парламентарно представени партии имат подобен тип лидери, с изключение на ДПС. И Воля има такъв тип лидер, който говори народняшки, и Атака, и ВМРО, и НФСБ, и БСП. Казвам ви, това е моделът на политическо поведение, който самия Бойко Борисов създаде, и в момента всеки, който се опитва да се бори с него, играе правилата на неговата игра. Включително и президента Румен Радев, който очевидно има амбиция да бъде политически лидер, очевидно има амбиция да се ангажира по-плътно с изпълнителната власт, да бъде премиер, ако искате, или пък да бъде в позиция да назначава премиер в някакъв следващ парламент. Затова той поема този курс на поведение, за да може да се конфронтира директно с Борисов и да се самоидентифицира като основна негова алтернатива. Точно така, с тази разлика, че Борисов пое нова тактика. Така че винаги имаме в случая, може би поради доста силна политическа интуиция, с една крачка напред в препозиционирането си по отношение на комуникацията с другите политически играчи. Говоря за Борисов. Имам предвид това, че той целенасочено се вижда, че се опитва да избягва конфликтите, които ако са били характерни в началото, да кажем, не са в момента характерни за стила му. И на второ място, че очевидно е, че влиза в такъв вид дебат, когато той според него мина определена граница и го е раздразни. Но самоконтрол е много повече видим по отношение на премиера. Очаквате ли, че примерно в момента Бойко Борисов може да хвърли оставка отново? Между другото, спомняме си за 2013 година и за повишаването на цените на тока, на парното, сега отново има ръст на цените. Този вид асоциация с минало... Много анализатори го направиха като асоциация. Този вид асоциация с минало винаги е дълбоко погрешно, защото тогава ситуацията беше съвсем различна. Тогава нивото на съмнение относно политическите активности беше много по-чисто. Т.е. хората много повярваха на това какво се случва на улицата. От тогава до сега изтече много вода. Само това, минутка имаме, така че трябва да го почти. Това, което се случва в момента, не предполага подхвърляне на оставка. Напротив, ми се струва, че именно защото вече два пъти се е случило, лидерското поведение няма да разреши на Борисов да го направи трети път лесно. Може да се случи, но всичко това може да бъде предначертано, ако видим реални изследвания и реални резултати на поведението на терен. Поведението на БСП дали скъсява дистанцията до ГЕРБ? В момента все още не. Все още не. Доцент Стойчев. В момента никой от значимите политически фактори няма интерес от предсрочни избори. И БСП ли? И БСП няма такъв интерес, защото те нямат нито готовката, нито хората, нито пък способността да формират управление в сегашния момент.
Затова, според мен, поне една-две години ще се чака още и като нищо да се изкара целият този мандат. Съгласен съм, че аналогии с миналото трудно може да се правят и на тази база да се градят някакви неща, но пък българската политика е силно непредсказуема, защото аз изпомням, че 2-3 дни преди подаването на оставка на Борисов през 2013 година, ни приятели ми бяха питали дали си подаде оставката и аз им казах абсурд, никога няма да стане. След ден-два да ми се обадиха да ми кажа да си скъсам дипломата на това. Сега склонен ли сте да заложите или... Не бих да залагал вече, защото наистина по-добре да отида покер да играя, отколкото да залагам на нещо толкова непредсказуемо, колкото поведението на българските политици. Не, до европейските избори нека да бъдем спокойни. Добре, това е вашата прогноза. Благодаря ви много, професор Антонета Христова, доцент Стойчо Стойчев. Останете сега с новините и Ангел Бончев.